Здравейте, приятели, и добре дошли в новия ми клип. Днес ще покажа къде да си изготвите бутилирана вода. Необходимите продукти са бутилка и вода. И така, нека започваме с днешната рецепта. Първото нещо, което трябва да направим, е да наточим прясна вода от кладенеца. Ние в нашето село вече нямаме кладенци, затова ще използваме чешмата. Ето я тук, моята 5-звездна чешма, от която тече прозрачна вода, и пълним малко от нея. Някъде към 348 мл, грубо казано, не дейте да бъдете точни. Сега идва ред да бутилираме тази вода, но преди това внимавайте внимателно. Преди това ще овкусим с сол и ще я разбъркаме. Само преди да продължим с готвенето на тази трудна рецепта, искам да напомня, че може да използвате кода ВЛАКБАК в Озон.бг за 10% отстъпка на всякакви артикули. И сега поръсваме малко сол в купата и разбъркваме с помощта на лъжица по часовниковата стрелка. След това трябва да изчакаме малко, да може водата да се разтвори хубаво в солта. Когато това стане, идва ред и на най-сложната част, да преместим водата в бутилката. Много внимайте да може и сами да си направите тази рецепта. Първо се налага да прелеем водата в по-подходящ съд. И по-бавно, за да се изнерви самата тя. И който гледа този клип, да му се допикае. Сега гледайте внимателно. Взимаме бутилката и изсипваме водата вътре. И след това запечатваме с капачката. И сега идва ред да опитаме нашата бутилирана вода в тейстинг зоната. И ето ни тук в опитвалнията. Сега да видим водата дали е крехка, дали става и дали отвътре е сочна. Малко е жилава. Попаднал съм на много твърда бутилка. Е, не. Тук трябва да се подходи с макетно ножче. Много интересно. Малко е жилава. Ще си отрежем парче. Иначе няма как. Вижте колко сос изтича от нея. Това е защото аз съм истински готвач и готвя сочно. Хубавото е, че има много сос в това ястие. Аха! Твърдо е! Най-накрая! Отказвам се да ям това! Ако ви е харесала днешната рецепта, не забравяйте да оставите един пръст нагоре, както и да качите снимка в Инстаграм, ако и вие си я направите. Това беше всичко за днес. А при вас как е времето? Защото тук е лошо.